Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме с мнението на селекционера на националния отбор по футбол Петър Хубчев след снощния трети пореден успех на националите, този път с 2 на 1 срещу Кипър в турнира Лига на нациите. Не се заблуждавам, че изпитваме големи трудности точно срещу такива противници. И факта, че обърнахме резултата и с такива голове, ми говори, че и там продължаваме. Поне малка крачка напред сме направили. Нито резултатите, нито играта ни дават повод за да подценяваме дори отбор като Кипър. Не знам дали знаете някои от техните футболисти къде играят и какви пари струват. Тъй, че аз лично се радвам страшно много от начина, по който спечелихме този матч. Е, такива матчове и това отношение ще върне истинските хора на стадиона. В началото, преди да започне този турнир, се разбрахме, че този турнир ни дава една друга възможност и ние ще опитаме от първия матч да не правим сметки, да не гоним хикса. Даже ще ви кажа една малка тайна, че преди първия матч разбрахме, ако водим, няма да правим смени и няма да бавим играта. Просто играем, искаме да бием. Двоен неуспех претърпяха днес юношеските формации на Черно море в сблъсъците срещу своите връстници от Левски. В елитната група до 17 години юноше младша възраст на Черно море с треньор Тодор Каменов отстъпиха на сините с 1 на 3. А в елитната група до 15 години набор 2004 на Варненци воден от Станислав Стоянов загуби с 0 на 2 на сините. Две домакински поражения допуснаха юношеските гарнитури на Варненския Черно море срещу тима на Левски. Среща от седмия кръг на елитната група до 17 години юноше младша възраст на моряците отстъпиха с 1 на 3 срещу своите връстници от столичния клуб. Гости откриха резултата още във втората минута на стадион Корабостроител, а до края на първата част успяха да вкарат и втори гол. След почивката зелено-белите се хвърлиха в предни позиции и стигнаха до попадение в 65-та минута, като точен бе Джан Хасан. Две минути след това Галевски се възползва от грешка в средата на терена и след бърза контра последва центриране в наказателното поле за крайното 3 на 1. Следващия осми кръг на 21 октомври от 10 часа и 30 минути варенци гостуват на Сокол Марково. Ето и коментара за двобоя на наставника на Черноморе Тодор Каменов. Ние си изтървахме нашите положения. Така допуснахме елементарни грешки в защита и при трети гола. Още първия гол стана доста рано. Ние имахме ситуация, която трябваше да завършим с гол. Веднага стана контратака. Така елементарна грешка отзади. Допуснахме лек гол. Опитахме се така да наложим темпо. Имахме 2-3 ситуации за да изравним. Отново, дори и сам също вратаря, отново така елементарна грешка отзади. Получихме втори гол. Така хубавото е, че през второто по време, след смените, така наложихме нужната динамика, така и създадахме 3-4 много добри ситуации, вкарахме и гол и отново допуснахме веднага елементарна грешка с изритана топка да ни вкарат трети гол, което така ни малко ни прикърши устрема. Но общо взето това ни е слабост досега в мачовете, особено с така по-добрите отбори, че в атака нещата се получават, създаваме положение, вкарваме голове, но допускаме много елементарни грешки в защита и с тези отбори, когато допуснеш такива грешки, те наказват и много трудно се играе, когато резултатът е негативен. Какво психическо състояние са момчета? Три поредни загуби събраха, макар и срещу добри отбори, срещу софийските грандове? Аз смятам, че нормално да има някаква горечевина, но не мога да не съм доволен и от последните два матча от начина на игра. И със Славия беше така матч в първото поне, което играхме перфектно. Трябваше да водим 2-3 на 0. И така от същата причина, от елементарни грешки, от две статични положения, ситуации, които ние сами създаваме от такива елементарни грешки, получаваме голове. Така че, може би, сега си играхме така като цяло по-слабо. Но ние ни държим на всяка цена класирането. Важното е всеки един матч да излизат, да се развиват, да се раздават на 100% и да растат нагоре. Така че не вярвам. Ние не държим, аз лично не държа класирането, за да се притеснение нещо. Така че излизаме във всеки един матч и търсят победата.
Малко преди това пък родените през 2004 година надежди на Черноморе загубиха с 0-2 от сините в среща от 7-я кръг на елитната група в тази възраст до 15 години. Възпитаниците на наставника Станислав Стоянов допуснаха две попадения, съответно 21-та и последната минута на сблъсъка. Най-често положение за домакините дойде след центриране от Корне в средата на второто полувреме, когато Милен Николов нацели страничния стълб на вратата на Левски. Следващия кръг Черноморе гостува на Национал София на 21 октомври от 11 часа. Сега преминаваме към бойните спортове. Днес Двореца на културата и спорта във Варна с участието на 200 от най-добрите ни бойци от цялата страна завърши втория международен лагер по кикбокс и муайтай, организиран от Българската конфедерация по кикбокс и муайтай. Специални гости и инструктори бяха живата легенда в муайтая, тайландеца Самарт Паякарун, както и четирикратните световни шампиони в К1, холандците Ернесто Хуст и Семи Шилд. След 5-дневни здрави дворазови тренировки в Двореца на културата и спорта във Варна завърши втория международен лагер по кикбокс и муайтай, в който взеха участие 200 от най-добрите ни бойци от цялата страна. За първи път у нас по покана на Българската конфедерация по кикбокс и муайтай като инструктор пристигна живата легенда на муайтай, четирикратния шампион в 4 различни категории, тайландеца Самарт Паякарун. Другите две големи звезди на лагера бяха четирикратните световни шампиони в К1, холандците Ернесто Хуст и голямото момче Семи Шилд, който впечатли с интересния си похват за възприемане на различните техники. Родните съседатели и треньори пък не скриха отличните си впечатления от професионалното им отношение към всеки един детайл от тренировъчния процес, както и приятелското отношение на трите световни величия в бойните изкуства. Това е нещо уникално, което се случва с тези хора, които присъстват тук, нали, двама четирикратни шампиони на К1 и легендата на моя. И легендата, това е, нали, Сено Мухамед Али в бокса, това е легендата в муайта, нали, Самарт Паякарун. Така и другите двама да ги спомним, Ернесто Хуст и Семи Шилд, които са наистина световни легенди, много рядко може да ги видим и то у нас, и то на лагер. Да, да, като инструктори, да. Двамата са четирикратни шампиони, нали, на К1. Най-добрата верига по кикбокс, нали, която според мене, която до момента, нали, съществува. Просто нещо невероятно, нали, никога в най-смеличите си мечти не съм предполагал, че ще може да се случи такова събитие. Предполагаме, за бойците беше много интересно, над 200 бойци от цялата страна. Освен че интересно, беше и много ползотворно, нали, защото това са неща, които са причупени през тяхната гледна точка, през техния опит и всеки преподава неща, които реално са се случили на практика. И наистина просто няма никаква база, с която друга може да се сравни това нещо. Така да очакваме ли, че има и трето издание на лагера с нови водещи инструктори? Силно се надявам. Нали, така нещата, както са тръгнали в такава насока, нали, силно се надявам да имаме нови изненади и нови звезди, които да идват да провеждат семинари. Така не е тайна, че така Варна се води поне за център на бойните изкуства. За нас е голяма чест именно тук да бъде лагера. Да, така е. Нали, като цяло черноморските градове са, Бургас, са водещи в, особено, нали, в моята спорта, който аз представлявам, но целта е да разпръснем тия, нали, центрови, да може да се получи една по-добра, по-голяма конкуренция, да може, нали, дори останалата част от страната да могат да валят бойци, нали, и да подобрим по този начин представянето на националните отбори. Това означава, че си оптимист за бъдещето на моята и у нас и на европейско и на световно ниво. Освен че съм оптимист, нали, ще работя здраво, нали, аз и моите колеги, каквото можем, за да помогнем този спорт да се разви и да го направим, нали, да е на световно европейско ниво, както сме сега. Първо искам да кажа благодарността на Българската конфедерация и кикбокс и муайтай за поканата. Винаги, значи, когато тренираш нещо, не е достатъчно да се ограничиш само в това, което се спазва, което се занимаваш. Винаги е добре да се развиваш и около това, с което се занимаваш. Бих казал, че лагер беше много полезен за не само за мен, може би за всички кръти, с които се включва в лагера и за всички участници. Как бих казал, за първи път у нас трима водещи инструктори легенди в своите спортове, Ернесто Хус, Семи Шилд и Самарт Паякарун. Предполагам и за всички бойци тук е било голяма чест и респект и уважение да учат от тях най-доброто. Да, разбира се, ми честа, не знам някога да се случва такова нещо на двама от най-големите шампиони на К1 и муайтай звезда да бъдат по едно също време на такъв на семинар. Мисля, че това е огромна чест и за нас, които имахме възможността да посетим и да участваме в този лагер. Ти си врял и кипял, но все пак научи ли нещо ново тук? Разбира се, за мен така всичко беше ново.
Така, забелязахме, че няколко пъти Семи Шилт извика за спаринг партньор, не случайно от всички бойци, точно теб. Макар че не знаеш, че си старши на националния път. Да, той нямаше представа всъщност аз за моите постижения в карате, не знам, може би аура. Така, доколкото знаем, той също е тренирал Ашихара карате. Ашихара карате е занимавал също така се занимава с Киокушин карате, на времето е тренирал карате с човека. Така, и командваше също по същия начин. Да, използваше японска терминология и се разбирахме перфектно с него. Според мен доста разнообрази тренировките, така с игри интересни, така, направи ги така, за хората да бъдат по-достъпни. Да, излезе доста позитивен човек и доста интересни неща показа и ги преподари по интересен начин. И ми направи впечатление, всичките тези три големи звезди се държаха човешки напълно нормално. Да, и на нас това ни направи впечатление, че са земни хора. Изключително полезен лагер. Искам да изкажа големи благодарност на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай. Толкова много светила събрани на едно място, едва ли някъде са били организирали такива семинари. Само да уточня, че зад нас в момента гледаме, бих казал, лицето на муай тай, живата легенда Самарт Паякарун, който е четирикратен, изобщо най-голямото име в този спорт. С какво може да научи той бойците, така личен пример, освен друго какво? Най-малкото, че присъства тук в България. Това е най-голямата легенда в Тайланд, жива легенда. Изключително добър боец, изключително добър стратег, изключително добър и треньор. Много базови неща показа, които са в основата на муай тая. Различни техники, които сме използвали, но не до там правилно. И сме изключително доволни от това, че той присъства тук при нас и може да ни даде всичко от избора. Какво носи отношението и контакта с такава голяма личност в муай тая? Респекта е най-малкото, което вдъхновява много състезателите и ги стимулира да учат колкото се може повече и повече и да постигнат големи успехи в този спорт. Това означава, че такива лагери са необходими и са много полезни. Разбира се, че са необходими. Крайно време беше започна да се правят такива лагери и с изключително удоволствие мога да споделя, че те ще бъдат честа практика от тук нататък. Така и виждаме, че в момента той се подготвя за Y Crew. Да обясним за зрителите точно какво означава и колко е важен за муай тая този танц. Y Crew, това е ритуалният танц, който се изпълнява преди битката. В този момент бойца изпада в транс, призовава всички добри сили да дойдат, да изчистят ринга от злите сили и да му помогнат за победата. Сега повишаваме оборотите. Екипажът Мирослав Ангелов, Недялко Силов с Шкода Фабия РП спечели 49-то издание на Рали България и така триумфира с титлата в националния рали шампионат, като успя да детронира оттам варненеца Тихомир Стратиев и неговия навигатор Добрин Борисов с Peugeot 208 R2, които завършиха втори в крайното класиране. Мирослав Ангелов и Еди Силов с Шкода Фабия R5 са големите победители в Рали България. Екипажът на Мегапорт бе безкомпромисен в трите дни около Варна и заслужено взе победата в най-престижната надпревара. С победата си в ралито Ангелов и Силов се поздравиха с титлата в националния рали шампионат и с тази в клас RC2. Пилотът на навигатора ще запишат имената си редом с такива легенди, като Илия и Тодор Чубриков и Димитър Илиев, Янаки Янакиев и Крум Дончев, Стойко Вълчев, като победители в най-знаменитото българско автомобилно състезание. Битката за второто място бе много оспорвана. Втори в генералното класиране все пак завършиха варненците Тихомир Стратиев и Добрин Борисов с Peugeot 208 R2. Миналогодишният шампион даде абсолютно еднакво време с това на Христо Атанасов и Марин Иванов с Ситроен C2 след 3 дни и 11 етапа. Но според системата за класиране при подобен кориоз се взима по-доброто време на даден екипаж първата отсечка. В група Е генералното класиране бе оглавено от младия екипаж Ясен Обратинов, Калуян Шантанов с БМВ от варненския клуб Фалтаут. Обратинов взе и специалната купа Тодор Славов за млади пилоти. Баскетбол с нощи тотално подмладение тима Черноморе Тича отстъпи в домакинството си на Академик София с 78-92 точки във втория кръг на националната баскетболна лига при мъжете. Следващия трети кръг на 19 октомври варненци гостуват на шампиона Левски Лукоал. Варненският Черноморе Тича допусна второ поредно поражение в националната баскетболна лига при мъжете след 78-92 точки срещу Академик София.
Ключово за двобоя в зала Христо Борисов се оказа първата четвърт, когато студентите натрупаха преднина от 14 точки. До края на полувремето моряците намалиха изоставането си от 10-40 на 50, но гости не допуснаха по-голямо намаляване на аванса. За младия тим на варненци с по 15 точки завършиха Мартин Коцев и Велислав Гълъбов, като в Гоцев добави и 7 асистенции. Мартин Стефанов, Кристиян Кръстев и Мартин Йорданов пък се отчетоха съответно с 13, 12 и 11 пункта. С 24 попадения за академик се отличи доскорошния играч от морската столица Николай Грозев. Липсата на опит си каза думата, допуснахме детински грешки и бяхме наказани, бе лаконичния коментар на наставника на моряците Галин Стоянов. Следващия трети кръг Черноморе тича гостува на шампиона Левски Лукойл, като среща е на 19 октомври от 18 часа в столичната зала Универсиада. Продължаваме с имената на призорите в първия турнир от държавното отборно първенство по тенис на маса за мъже и жени, както и индивидуалния турнир за купата на кмета на Варна, в който участваха 8-те най-добри отбора при мъжете и жените и най-добрите чужденци у нас. На преварата се проведе в зала 20 на Двореца на културата и спорта във Варна. Наградите осигури общината в морската столица. В зала 20 на Двореца на културата и спорта във Варна завърши първият турнир от държавното отборно първенство по тенис на маса за мъже и жени, както и поредното издание на индивидуалната превара за купата на кмета на морската столица. В отборния турнир при жените с три победи са защитаващия титлата си тим на Комфорт Варна, както и Дунав Русе. А с по два успеха са другия варненски тим Корабостроител и Асарел Медият Панагюрище. При мъжете очаквано с три успеха е Дунав Русе, следвани от Комфорт, Стоян Строй Пловдив и Марек Дигеста с по две победи. В индивидуалната напревара пред дамите първа е румънката Алина Захария пред Мария Йовкова и Ана Мария Сибе. Шампион при мъжете е Петър Кръстев, победил на финала Теодор Александров с 3-1. Ето какво заяви специално за тайм-аут национала Денислав Коджабашев, останал трети. Преди заминаването си утре за световното първенство за спортисти с увреждания в Словения. Доволен съм. Добър турнир. Всички, които играха на Висшата лига преди това, участваха и на турнира. До полуфинала нямах загуба изцяло и на Висшата лига и на състезанието. Загубих от Петю Кръстев, който стана първи игра наистина много силно и заслужено е шампион на турнира. Полезен турнир? Да, абсолютно. Аз утре заминавам на световно първенство за хора с увреждания в Словения, където това беше една добра подготовка за мен. И се надявам да успея да спечеля медал и да се върна доволен от Словения. Очакваш ли силна конкуренцията? Да, със сигурност всички най-добри в световната рамка ще участват. Аз съм трети поставен. Надявам се да успея да изляза първи от групата и след това на плейофите да имам добър жребий. Така, след това приключва ли календара за теб за годината или предстои още нещо? Те първа започват мачовете във Франция, в Гърция. Имаме всеки уикенд до нова година, имаме единствено от 25 до 1 декември свободно. Всичко друго е заето. Главен съдия на турнирите бе Любомир Бенков, а организаторите спортен клуб тенис на маса Комфорт и община Варна бяха осигурили купи, грамоти и парични награди за призорите. Още спорт гледайте в ефира на телевизия Черноморе.